Хилти Морнинг продължава, а ние отново сме с рубриката Астрология и отвъд. Много ми е приятно да кажа добро утро на Кирил Горанов. Здравей, изключително ми е приятно да те видя в началото на новия сезон. Живи и здрави, стартираме отново, септември месец края на септември, начало на трети сезон. Как, какво се случва с теб през това време, през което не сме се виждали? Всичко е 6, много добре минават нещата и така. Астрологията как е? Промени ли се с нещо през това време? Развили се, има ли нещо ново, не което да ще научим? Тя не спира да се развива в астрологията. Така че има още много какво да се учи. И в този ред от мисли, в целия изминал сезон, ние говорихме така доста обстойно за всяка една зодия, за храненето на зодиите храненето според зодията, за спорта, за взаимоотношенията. Дори имахме предаване, в които така дообогатявахме астрологията с други методи, но всъщност ми се струва, че до сега не сме говорили защо изобщо имаме нужда от астрологията и какви са ползите да я изучаваме, какъв е смисъла да изучаваме астрологията изобщо. Така, значи, по принцип, астрологията си е едно от най-старите знания. И в миналото, значи и в средните векове, даже тя се изучавала предимно от хора, които са били най-високия клас, така ако мога го наречем. В смисъл, не е била за простолюдието, тя е била държана за придворните, за хората, които се занимавали с химия, с алхимия, ако щете. И това знание в днешно време постига Едно наистина, как да кажа, популярност, която е една популярност, която наистина спомага всеки един човек да може да се докосне до астрологията и да може да извлече огромни ползи от нея. Защото всъщност тя не е просто едно суеверие, не е гадателство, тя си има строго начертани принципи, има изключително много философия, която стои зад нея. Всъщност, ако можем да кажем, нали, че тя е като форма на духовно учение, тя би спаднала по-скоро към херметизма, като духовно учение. А, за какво помага астрологията? Тя помага за преди всичко, тя е много персонална. Нали, да, с нея могат да се правят а, всякакви предсказания от гледна точка нали, на световни събития, но основната част на астрологията в днешно време е ориентирана единствено към човека, а не към масите. Затова и голяма част от хороскопите, които се правят нали, по зодиакален знак, примерно нали, Овен, Телец и така нататък, Днес ще имате 5 звездички, 8 звездички. Това не е сериозно. Всъщност астрологията е доста по-дълбока като наука и тя има, пак казвам, доста сериозни принципи. С какво би ни помогнало изучаването? Преди всичко би ни помогнало да разбереме какви сме всъщност и какви заложени таланти имаме. Да експериментираме, да ги изразим, да излезем от зоната си на комфорт, защото и в астрологията се вижда къде е нашата комфортна зона. Излизането от тази зона на комфорт и проявяването на таланти, които са дълбоко залегнали в нас, всъщност би спомогнало развитието ни като, като хора. Спомага за емоционалното озряване, разбиране на процесите, които влияят между хората. Нали, самата комуникация с близки, роднини, семейство, приятели, връзката ни с даден партньор спомага за по-добра комуникация с децата и като цяло с хората. Не за друго, ами защото тя е един универсален език. а е една от малкото системи в цял свят, които притежават свой собствен символичен език, с който могат мога, мога да се обяснят изключително много процеси. И заради това бих казал, че наистина е много полезно да можем да, най-малкото, което е да разбираме и да се занимаваме с астрология. Да, изучаването изисква време, като всяка една наука. В днешно време обаче има достатъчно системи, които предлагат учене. Аз също съм преподавател от вече над 10 години и мога да твърдя, че голяма част от хората, които са учили при мен, не само да станат астролози, нали, да практикуват астрологията и да помагат на други хора, Друга, голямата част са точно хора, които използват астрологията в личния си живот. Било то нали, за комуникация с семейството, за разбиране на собствените си нужди, било то за бизнес. Много, много стабилен сегмент от астрологията е бизнес астрологията. В днешно време голяма част от хората, всъщност а, голяма част от а, хората се интересуват от бизнес астрологията, от това да развиват себе си в дадена насока. Тя спомага и за намирането на възможно най-добро поприще, нашето призвание, нашата кариера. Отделна гледна точка може да се разглежда и астрологията като способ за намиране за най-добри методи за постигане на оптимално здраве. Отделно може да се използва нали, за намиране на най-добри периоди за стартиране на дадени процеси. Нали, има абсолютно всяко една, една тема, може да се разгледа през призмата на астрологията. Така че, реално погледнато изучаването зависи от това дали човек иска като цяло да учи. А това е един, как да кажа, един процес, който е залегнал във всеки един човек. И пак казвам, астрологията не е толкова сложна, колкото изглежда. Истината е, че няма човек, който да е само зодия овен или само зодия лъв или само зодия скорпион. Значит, всеки един човек преплита в себе си 12-те архетипа. Просто използва всеки от тях в различен а, момент и в различна изява. Всеки един знак има ниска и висока изява. Високата изява зависи от това дали човек разбира сами архетипи, дали работи върху него по правилния начин. Защо? Ако кажем, че примерно един човек има проблеми с наркотици или алкохол, той работи по архетип Риби и архетип Близнаци, но в ниска изява. В висока изява този човек може да се занимава с изкуство, да е изключително сръчен, да е много добър търговец. И не случайно голяма част от творците на нашето време, те имат доста риби в хороскопа и повечето от тях имат моменти, в които изпадат в ниски състояния, и преминават към алкохол, наркотици, депресии и тем подобно. Да не забравяме, Но... извинявай, че те прекъсвам, че най-добрите писатели, художни... художници а, са имали точно такива моменти в живота си, които са творили най-добрите си произведения точно под да. влиянието на алкохол и наркотични вещества. Това е просто защото те притежават вещества. този архетип. това не е задължително човек да е зодия риби. Човек може да е зодия овен. Значи ако вземе, пример, един Ван Гог, той е зодия овен, обаче има планети в риби. И въпреки всичко, той се стига до крайности нали? в дадени моменти. Да. Нали? Трябва да се разглежда много как да кажа, астрологията не е просто една наука. Тя си има, има си тънкостите. Един компютър няма как да ви разчете напълно картата. Тук трябва наистина човек да седне да разгледа картата, да хване общата гледна точка. Защото има доста софтуери, доста уебсайтове, в които човек може си вкара данните си направи натална карта, ще му изкара една базисна информация, но няма компютъра няма как да сглоби общата картинка. Това трябва да го направи човек и заради това различните астролози имат различна гледна точка. Добре, ти казваш компютър и това е много интересно, защото ние в момента сме в века, в който всичко сме събрали в нашия лаптоп или мобилен телефон или каквото и да било и е много лесно наистина дори хора, които не сме толкова на, на ти с астрологията да си направим до някаква степен този хороскоп, но какво се е случвало преди хиляди-хиляди години, когато тази наука се появява, когато нямаме компютър, нямаме телефон, а, системата, може би единствения начин да видиш звездите е с някакъв а, телескоп, който е, едва ли е показвал всичко. Как се случвали нещата тогава? Така, първото нещо, не искам да отбележа, че хората в миналото не са били никак глупави. Даже бих казал, че са били доста по-напред с материала, отколкото ние в момента сме. Смята се, че в момента ние сме в период на, как да го кажа, масово затъпяване. Е, това, това е най-вероятно заради устройствата и, и да. цялата база данни, която ни се сервира. Всъщност постоянно. хората са били доста интелигентни и са можели да проследяват всякакви цикли. Другото нещо, което е, не е чак толкова сложно да се направи на ръка една натална карта, стига да разбираш принципите, които стоят зад нея. Защото всичко е свързано с ориентиране. В началото строгата е помагала на хората при ориентирането още по време на мурепла, големите мореплаватели. Нали? Да не говорим, нали, че се е ползвала като аграрен календар, тя е свързана с сезоните, описва а, самата, самия преход на сезоните от един към друг по един доста интересен символичен начин. Така че да, в миналото с лекота са се правили тия неща. Те хората до ден днешен не могат да построят пирамиди, въпреки че имаме доста кранове и подобни. Но има друг тип знания, които са загубени. Не случайно римските пътища до ден днешен стоят здрави, а магистралите не съвсем. Да, те постоянно са зле. Uh -huh. Много ти благодаря. Мисля, че това беше прекрасно начало на новия ни сезон. От тук нататък, всеки понеделник, ти ще ни разказваш какво се случва с звездите и как те ни влияят на нас. Благодаря ти много за това, господане.